Здравейте! Днес ще направим една напитка, която да ви подпомага тренировките и да ви хидратира през деня. Както знаете, за нас е много важно да седим постоянно добре хидратирани, както за мозъка, така и за нашите мускули. И за това, за целта, ще използваме лимон, хималайска сол и стевия. Лимона има силно алкално въздействие върху тялото и подпомага киселинно-алкалния баланс. С други думи, трябва да седиме в неутрално положение на нашето тяло, за да е здраво и за да нямаме болести по себе си. Общо взето, това е доста важно. Другото, което използваме, е хималайската сол. Тя е розова и за разлика от бялата сол, тя е нерафинирана и съдържа над 82 микроелемента, които са важни и чрез потенето и отделителната система ги изхвърляме постоянно през тялото и трябва да си ги набавяме. Няма как да си ги набавяме, освен ако не си добавяме. И забележете, пак повтарям, хималайска сол. Не каква да е сол, не сол, която ядеме по ресторанти, нали, в повечето случаи, или някой, когато си готвим, си слагаме готварска сол. Другото, което ще използваме, е стевията. Тя общо взето е безвредна като подсладител, даже не общо взето, безвредна си е. На фона на напитките като Gatorade и тем подобни, които, или BCAA-тата, които са овкусени, те имат тонове с аспартам в тях, които са много, много, много вредни за тялото ни и създават общо взето болки в ставите много често. Може да усетите, ако пиете постоянно такъв тип напитки, една болка в ставите. Лимона го избрах първо, защото има силно локално въздействие, защото има витамин С, има и такъв хубав вкус, когато се разреди достатъчно във вода. И другата причина е, че ако имате непоносимост към, да кажем, фруктоза, към плодовата захар, лимона е единствения или един от малкото плодове, поне които се сещам, в които няма толкова фруктоза, да не кажем, че няма. Той доста се различава по състав от другите плодове. Така, шейкъра ми е 600 мл. Аз съм си изцедил лимона предварително и направо го слагам вътре. Добавям около, да кажем, на върха на лъжичката, за тази си, за 600 мл, на върха на лъжичката слагам сол, повече ще е доста солено ще стане. И от тези стевията добавям едно, може да пробвате с още едно, макар че тя е доста силен подсладител и се усеща вкуса и. Ето двечки добавям. И използвам минерална вода, доста по-добре да използвате минерална вода или пречистена вода, отколкото тази от чешмата. Наливаме догоре или докъдето сетите, че искате да ви е на вкус, нали, може да опиете и да прецените, ако ви трябва повече вода, горе-долу да си го нагласите по вкус. Пръскате хубаво. И вече е готово за консумиране. Може да си разтворите в голямо шише с вода директно и да си го носите с вас, ако тренирате след тренировка или по време на тренировка, да го пиете, или през целия ден да си имате до вас нещо, което ще ви хидратира и също така, както е полезно за вас и за вашето здраве, няма и отрицателни ефекти от всички тези допълнителни отцветители, подсладители и тем подобни. Това е от мен. До нови срещи!